Фирма Диана 24 представя филм на Angelica Film Corporation Съпротива. По време на неприятен сблъсък тази сутрин между стачкуващи работници и полицията в зоната за свободна търговия в Южен Портланд бяха убити 7 и ранени над 60 души. Насилието увеличи натиска върху правителството да обяви извънредно положение. Въпреки това, официални правителствени лица днес отрекоха слуховете, че войската вече се мобилизира в стратегическите области. Важна информация за вас. Вие, млади мъже и жени, сте представителите на вашата държава в тези тежки времена. Задачата ви е да поддържате реда и законността и да защитавате родината ни. Ние, въоръжените сили, не трябва да намаляваме нашата бдителност. Вие, по време на двете кратки години на задължителна военна служба, играете важна роля в защитата на националната ни инфраструктура. Елементи в нашето общество са винаги готови да подкопаят демокрацията. Тероризъм означава разрушаване на икономическата ни стабилност. Гледайте само проклетото видео. Съвременният войник в съвременната армия трябва да защитава нацията ни от вътрешните й врагове. Това е... Сега е момента. Една нация е фалирала и губи контрол. Правителството, подложено на натиск, разгръща войските си по всички краища на страната. Задава се военно положение. Итака, равнинна област. Четвъртък, 5:32 след обед. Моите хора са родени от същия огън, който е направил тези планини. Всеки сезон ние събирахме диви зърна от равнините. Земята ни даваше всичко. Тогава пристигнаха чужденците. Те взеха земята и реколтата ни. Сега земята даде само на някой. С новата година идва нова жътва. Рут! Хайде, момче, събуди се. Ставай. Подяволите. Днес е тежък ден за вас, така че бъдете точни. Първият ден от събирането на реколтата винаги е голяма битка. Готово, момче. Те пак крадат от тока. Добре, момче. Надявам се, че снощи не се шегувахте за тази работа, господин Стрикланд. Мога добре да използвам тези пари. Вашите момчета ще бъдат тук след минута. Господин Стрикланд? Сър? Добро утро, Джин. Имаш работата. Време е, господин Стрикланд. Благодаря ти, Джин. Добро утро, хора. Дойде време за жътва. Това е радио Планинска гледка. KKV, вашата местна радиостанция, служеща на провинцията в провинцията. Чудесна сутрин е. Има малко високи облаци, дъжд не се очаква, духът слаби ветрове. Времето е идеално за жътва.
труси! Имаш проблеми, тат. Проклет радиатор. Упражнения. Това ти трябва, момче, упражнения. Ще се видим долу при мелницата. Къде отиваш, Лорет? Хайде, влизай. Хайде. Помогни ми, Лорета. Не искам да избягаш с онова местно момиче. Знам, че ти е приятел Камила, но сега работя на две места. Има още само 3 седмици, докато жътвата свърши. Смени пелените на брат си. Отивам да видя баща ти. Хартфорд, трудов лагер. Аутри, получих тази работа да ръководя мелницата. Стрикланд пак мина през теб. Той е от моя тип мъже. Изминах целият този път, за да срещна нов мъж като него. Е да, аз само не искам ти и децата да се молите за всичко. Ние не го правим. Хайде, господин Пикет. Отворете проклетата порта. Не мога, Аутри. Не може. Не може. Не може. Проклета порта. Ей, Аутри, стига толкова. Виж, не съм забравила. Благодаря. Аз пътувам с бандата на Уайли от 7 години. Караме от жътва до жътва там, където има работа. Жънем, вършеем. Ние бяхме най-добрите. Аз и Уайли бяхме приятелки. Когато свършвахме на някое място, пиехме и танцувахме. След това през нощта пътуваме до следващото. Аз не се бях прибирала в родния си град Фитака от година. Винаги се чувствах нервна преди отново да видя семейството си и по-специално сестра си Пайпър. Тя още живееше по стария начин. Не беше като мен. Уайли каза, че някой ден ще трябва да се срещна със себе си. Коя съм, откъде идвам? Не просто някаква мръсница от никъде. Ние с Уайли винаги изразявахме уважението си към старите ни приятели в червеното. Червената спирка, наречена на цвета на врата на мъртвия и съпруг. На цвета на носа му. Отново време за жътва, Господи, мразя жътвата. Времената са се променили, Уайли. Бандите ни винаги лагеруваха от другата страна на магистралата при магазина на Рут. Една глътка от домашното пиво на Рут и ти би могъл да погълнеш всичко. Дори храната. Добре, ето за теб и за теб. Селото на майка ми беше точно зад магазина на Рут. Това място беше като капан на времето. Нищо не се беше променило. Можех да почувствам планините и духовете около тази стара призрачна къща.
Ние първи дойдохме тук. Здрасти, Рут. О, Уайли. Той още ли е тук? Мързеливецът е още в леглото. Как е външният свят? Военни камиони снуват по магистралата. А, не. Предполагам, че ще стане по-лошо. Няма. Там навън е грозно. Ами, няма. Чувства се. Ще се оправи. Казва се Джейн Сакилин. Тя е нашия нов непредвиден надзирател. Дошла съм да наема 15 работника на дневна смяна. Я говори по-сериозно. Миналата година бяха 50. Не знам за това. Страхувам се, че не зависи от мен. Не можеш да задвижиш тая мелница с по-малко от 50. Не взимаме полски работници. Какво? За какво говориш? Някои от нас са изминали 650 км за тая работа. Да, аз трябва да изхранвам жена и бебе. Съжалявам, всички знаете, че има спад. Да, бе, ти май гледаш адски много телевизия. Взимам 15. Е, ние дойдохме първи и ние ще работим. Мариан Сакс. Никой да не се качва на камиона, докато не оправим тая работа. Назад, Сайкс, или ще видиш закуската си по цялата магистрала. Искаш да тръгваш, а? Вашата кожа. Прибирайте ножовете. Нямаме време за глупости. Грешиш, Джакал. Имаме цял ден. Хайде, момчета, разпънете потната. Хайде, действайте. Изтъркалите ги дотам. Искам ги хубаво опънати. Хайде, движение. Добре ли си, Джин? Да. Викат само първия ден. Ще свикнем. Ето кой ни е взел работата. Последното, но не и по важност място, Уордън Ланг от Хънфърдския трудов лагер. Един паметник на прогресивната реформа. В качеството си на президент на асоциацията Grain Growers искам да представя нашия гост и да му дам думата. Изразете уважението си към армията. Благодаря ви. Аз не съм тук, за да се посъветвам с вас, а да ви кажа, че утре ще бъде обявено извънредно положение. Живеем в опасни времена. Времена, в които трябва да поставим доброто на нацията над собствените си интереси. Операциите тук ще бъдат проведени тихо. Надявам се, че той няма предвид нашите интереси. Надявам се. Охраняващи провинциалните индустрии и жътвата. Ти ги видя. Затворници. Взимат труда на честните хора. Аз не бих се тревожил за това, госпожо Уайли, защото вие няма да получите работа тук. Успокой се, Тадли, тук столовата има духовници. Столова?
Стрикланд, видях на кого си дал полската работа. Да запазим инвестициите и човешките права. Взимаш нашите заплати. Господи Уайли, ще ни забъркаш много гадно. Радни се, не си по-добра от някои животни. Стрикланд, смъкни се при нас. Ти мръсен куче син. Извинете ме, господа. Аз съм алчен човек, Уайли. Ограничавам загубите си. Дай ми 24 часа. Затворниците няма да работят повече, кълна се. Той ще ги разкара. Тези камиони вече тръгват. Да прибираме житото. Да тръгваме. Стрикланд, ако ме излъжиш, ще те изгоря, момче. Едно драстване и ти си пепел. Този вредител получи два куршума, сър. Добра работа, Коста. Този вид местна корупция може да стане голям проблем за нас. Както се казва в заповедите ни, да запазим стабилни инвестициите и да нарушаваме човешките права. Интересна идея. Мисля, че това търсихме. Дом за следващите 13 седмици. Не е точно място за кариера. Не се знае, полковник. Да, така е. Дай да го видим. Всичко е светло и красиво. Род каза да побърза стар пияница. Мога да ви помогна. Трябва ми малко информация. За една фермерка. Уайли. За Уайли, а? По това време тук има много хора, господине. Защо пък да ви казвам? Госпожо, миризмата на алкохол се крие много трудно. Но аз имам оговорка. С господин Стрикланд? Благодарение на Уайли, нещата тръгнаха добре за нас. За 6 седмици щяхме да изкараме добри пари.
Обичах Лайли, харесваше ми начина, по който се разправяше с типове като Стриклан. За всеки от нас има парче по Айфрая. Нямаше начин да разбера, че това беше последния ден, в който аз и Лайли работехме в мелниците на Итака. Лека нощ. Лека нощ. Лайли трябва да е почувствала нещо. Тя ми разказа един нейн сън за грамадно насекомо, което я е хванало в капан. Аз не я слушах. Исках само да се позабавлявам, защото нощта след жътвата беше най-голямата нощ на Итака в годината. Лайли си придаваше вид на смела жена. Това имаше нещо общо с Питър, с тяхното минало, политически работи. Никога не узнах какво точно. Лорета? Не ти трябват пари в този живот. Не трябват в твоя живот. В моя трябват. Махайте се! Ти също, маце, изчезвай! Добре дошла в къщината ли? Добре ли се държа? Какво искаш? Дай 6 бири. Може да ти се отвори работа тук. Трябва ми още някой зад бара. Красиво момиче като теб. Сержант, проклетия Кенев се е запушил. Отпуши го. С какво? Пробвай с езика си, достатъчно е дълъг. Не мога да чакам. Тогава използвай прозореца за губеняк. Тъпак. Панталони от червена коприна с кафява кожа. Това са 600 гущера. Пирата, добре да е 610 гущера и не дай да пушиш, че ще запалиш цялото място. Да, сър. Добър вечер, старче. Добър вечер, господа, сержант, ефрейтор. Извинете, сър, виждали ли сте военни коли да минават? Да, сър, камион и каравана. Лейтенант с трима мъже минаха преди около час. Това е армията! Ужасно бързаха, не знам къде отиваха. Май се бяха загубили. Какво зяпаш, бе? Хайде да си лягаме. Натали, не дай да стоиш цяла нощ, утре ще ставаме рано. Дами и господа, тя ще танцува гола. Добър вечер, госпожо Лайли. Какво искаш? Дойдох да се извиня. Ще отидем на вечерна разходка, госпожо Лайли. Петък. Ръсъл Гудуин на живо от централния площад.
От стъпалата на правителствения дом, където съм в момента, атмосферата изглежда много напрегната. Дозина танкове и пехота на втора дивизия обграждат централния площад. Сержант, някой е измърлял тук. Продължава нататък, войник. Добре се огледате, войници, това е истината. Специалните части. Старшина Хоупцер. Удоволствие да те видя мутрата, старшина. Това е ясно. Тези не ми харесват. Те ще станат на нищо от една бомба в средата на тази магистрала, сър. Нямат прикритие. Съгласен съм, ограничено движение на цивилни около проверовъчния пункт. Господин Уорм? Бул. Мислех, че сме успели да ви загубим, господин Пич. Не, сър, не сте. Говедо като мен винаги изниква, когато има проблеми. След среща на затворени врати, правителството обяви извънредно положение в 6 часа тази сутрин. Докато хиляди роти се разгръщат... Обявяване на извънредно положение беше невъзможно. Въоръжените сили са инструктирани от правителството да сложат край на ситуацията, която обремени нацията. Кретени! Според точки 7 и 13 от наредбата за силите за бързо реагиране в сила е извънредно положение. Уайли, там има войници. Те строят нещо като барикада на пътя. Цивилни извън домовете си между 6... Добро утро, сър. Изглежда лейтенант Ходъл се е загубил. Това не е много добро начало, сержант. Вете се, че вашите хора са готови да изпълнят заповеди. Строй се в редици! Внимание! Добре, слушайте. Така. Няма да повтарям. Трябва да спрете всички превозни средства и в двете посоки преглеждайте всички паспорти и шофьорски книжки и да спрете движението на всякакви цивилни и техните автомобили. Ако има въпроси, обръщайте се към мен или към ефрейтора. Ясно? Та е вярно. Добре дошли в равнините Итака. Сега може да се чувствате като на Марс. Всъщност, вие сте. Спокойно, войнико, спокойно. Знаеш ли какво става, когато не изпълнява заповедите? Сър! Наказвате! Това е кръвта на тази нация. Нашата задача е да осигурим спокойна жертва без инциденти. Тарикат. Сержант! Няма много сведения за тероризъм в този район, но пак повтарям, това не е извинение да се отпускате. Това е истинско кожено яке. Мое! Аз пръв го видях. Не, аз пръв го видях. Уайли? Уайли? Ра-ра-ра, та-си-ра, та-си-ра.
Публично събиране на повече от 4 души е забранено. Не знам как да им го обясня, господин Стрикланд. Вие обещахте на Уайли, че днес всички ще имат работа. Тези хора няма да харесат новините. В никакъв случай. Казвам ти, че няма проблеми. Вярвай ми. Дай ми това. Никога не съм го виждала такъв преди. Взех си добри гуми, Джин. Сега ми трябват само да пуснат Олтри и да отворят пътя. На мен не ми изглежда отворен. Лорета! Лорета! Днес взимам 15. Също като вчера, не взимаме никой без документи. 15. Вчерашната сделка се отменя. Знаете защо се отменя? Уайли е мъртва. Убиха я. Кажете го на господин Стрикланд или на армията. Стрикланд. Най-вероятно той го е направил. Трябва да си вършим работата. Заради това няма да спре жътвата. Ще работиш или не? Уайли се бореше за една сделка. Това беше вчера. Видяли са те надолу по пътя. Не ме пипа, че трябва да ям. Но всички вие познавахте. Познавахте я. Както тя каза, това беше нейна борба. Не може да работиш за Стрикланд, все едно нищо не се е случило. До тука. Стига толкова. Вие работите за убиец. Господин Стрикланд, една дума, ако може. Искам всички работници, които влизат в мелницата ви, да бъдат идентифицирани и снимани. Ние не се занимаваме с документи, полковник. От сега нататък. Аз оставих Уайли да умре. Трябваше да бъда там с нея. Стрикланд, куче сине. Какво по дяволите беше това? Извинете, господин Стрикланд. Господин Уилсън иска да ви види. Май има проблеми. Може би саботаж. Дърпай, Уолтри, дърпай! Внимавай, внимавай! Пръста ми! Ей! Няма да мръдна, докато не се убедя, че е безопасно. Не си отивай, простако. Това поле може да е пълно с колови. Преди са го правили. Глупаво копеле. Гадняр. Ти ми каза, че само Уайли създава неприятности. Спокойно, мога да се справя с това. Надявам се. Защото ако ти не можеш, полковникът и неговите момчета могат. Няма проблеми, виж, ето ги затворниците. Ефтини са. Търсете внимателно, момчета. Може да са метални пръчки, тел и всичко друго. Тия работници могат да саботират това поле със всичко, дори със скрити бомбички. Бомбички ли? Да, направени от гилзи. Откъсват ти краката до глезените. Отваряйте си очите, момчета. Внимавайте. Въоръжените сили са инструктирани от правителството да сложат край на ситуацията, която... Според точки 7 и 13 от наредбата за силите за бързо реагиране в сила извънредно положение, ще се прилагат следните правила.
Ще бъде въведен стриктен полицейски час от Залез до Изгрев. Забранява се пребиваването на цивилни лица извън домовете между 18 и 6 часа. Дами и господа, според закона за публичните събирания по време на извънредно положение, аз трябва да ви помоля да се преберете в домовете си. Веднага! А как ще си изкарваме прехраната? Бланки за разрешение за публични събирания може да получите следващия понеделник от военната станция. Чухте го! Прибирайте се по домовете си! Разбрахте ли? Голям човек, малка папка! Добре, дами! Войници! Движение! Хайде! Движение! Вие какво зяпате? Хайде! О, господин Стрикланд, моля ви, аз съм омъжена жена. О, господин Стрикланд, вие сте толкова голям. Изтощете ме, господин Стрикланд. Вие сте толкова... Лъквай! Стой! Вие там, отстъпи! Джеймс Дин, спри! Ще съжаляваш за това! Хайде, да действаме! Хайде, тръгвай! Давайте, давайте! Никога няма да ни хванете! Качете се в камиона! Хайде, давай! Газ! Успяхме! С Богом, гаден Пантис! Сега ще му дам да се разбере. Вземи кормилото. Ето ти, скапан каубой! Е добре, нали, господин Пикет? Дай надясно! Надясно! Прости ми, господи. Хенри Роза, ти ме прилови. Нямаме шанс. Някой да излезе и да дръпне ръчката. Хайде, дръпнете я! Няма да съм аз. Аз ще го направя. Хенри, вземи кормилото. Хайде, отхвърлете ме, господин Пикет. Лаковата линия. Тъпай, сега! Копеле! Нещастници! Нещастници! Какво по дяволите е това?
Кои са тия? По дяволите. Назад. Давай назад. Те май не искат да минат през проверовъчния пункт, сър. Вие в камиона, излезте с вдигнати ръце. Лявата ръка надолу, хайде! Дайте леко, момчета! Никога не се знае. Излезте с вдигнати ръце. Обявено е извънредно положение. Натисни амбриажа! Нямате избор. Ако се сработим, няма да има проблеми. Дай пушката. Остави я, Хенри, оръжие! Не стреляйте! Предаваме се! Не стреляйте! Твоята кожа! Той щеше да хвърли пушката! Той беше само едно хлапе, вие застреляхте хлапе! Разкарай се! Ние сме от затвора! Господин Пикет, те убиха Хенри! Предупредих ви, момчета! Дин, нали ти казах да не се закачаш? Дай ми пистолета! Я ми го върни! Говори армията, вдигнете си ръцете горе! Говори армията! Армията? Откъде се появиха пък тези? Пускам ги. Елате към проверовъчния пункт. Дръжте си ръцете вдигнати. Дръжте си ръцете вдигнати. Джин! Там ли си? Джин! Джин! Татко! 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 Здравей, ангелче! Здравей! Как си? Добре. Това е добре. Какво правеше? Чистих караваната. Добро, момиче. Стойте мирно. И си играе с Пайпър. Стойте мирно. Стоя мирно, де! Добре, мила. Лягай! Пусни детето. Пусни го. Пусни го. Остави момичето ми на мира. Татко! Струва ми се, че невинността ни беше отнета този ден. Леви, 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 десни, леви, десни. Момче, той е тъп нещастник. Добро утро, сержант. Добро утро, сър. Мисля, че съм се объркал. На всеки се случва, сър. Господи, какво за Бога е това? Няма значение, сър. Полковникът иска да ви види веднага в мелницата. Да, добре. Мелницата, бързо. Тапанар. Закарайте труповете горе в хладилното. Не, господин офицер. Офицер? Леви, десни. Няма да позволя това. Не е хигиенично. Не може да постъпвате така, офицер. Леви, десни. Лорета! Пуси! Искате ли да се позабавлявате? Дрога! Момичета!
Махай се, дребосък. Изчезвай и ще ти ритна задника. Майната ти, стар буклук. Донесил съм ви нещо за хапване. И аз съм бил в армията и знам какво е да си гладен. Ей, Тревор. Дойдох за тялото на Олтрис Килинг. И на Хенри Роза. Не можем да ви помогнем. Не знаем никакви имена. Те са собственост на правителството и ние трябва да ги охраняваме. Какъв е проблема, Джин? Дошла съм за съпруга си. Съжалявам, Джин. Тялото му е военна собственост. Не можеш да го докоснеш. Джин Скилинг, уволнена си. Вече не работиш за мен. Олтри, какво са ти направили? Не можете да правите това. Те са терористи. Хей, те бяха затворници. А Хенри Роза беше мой човек. Джейн, знам как се чувстваш. Това е естествено, но... Той трябва да се върне в затвора, знаеш това. Имаш малко време. Уредих ти го. Стой далеч от съпруга ми. Махай ми се от главата. Няма да се върнеш в затвора, Олтри. Ти си плати, Олтри. Първоначално не исках да имам нищо общо с Джин Скилинг. Но Пайпер каза, че хората ни трябва да помогнат. Ела тук. Кажи на полковника, че Джин Скилинг ще направи нещо. Сега си свободен на утре.
Да, ми съжалявам, че ви безпокоя при тези тъжни обстоятелства. Майка ми иска да се махнете. Трябва да ви предупредя, че поради извънредното положение това събиране е незаконно. Освен това, труповете са взети и ликвидирани без разрешение. Искам имената на жените, участвали в изгарянето. Идентифицирайте участвалите жени, Редник Тейлър. Трудно е да се каже, сър. Повечето от тях изглеждат еднакво. Хайде, синко. Можеш да се справиш по-добре. Тя беше там. Дами, спокойно. И тя. Тези двете. Тя и тя. А останалите? Те не бяха, сър. Разбирам. Добро момче, върни се при майка си. Уверявам ви, че това е само за административни цели. Събота. Добро утро. Това е К.К. Форд. Работим за провинцията в провинцията. Извънредното положение продължава вече втори ден. Правителството съобщава за липса на произшествия и пълно спокойствие в нацията. Там ли си, Джин? Съжалявам за мъжа ти. Ще ходиш и на работа днес. Нямаме избор, нали? Ще вземем допълнителни работници, ако искаш още да работиш. Това е якето на Оутри. Излизам след минута. Прекарах цялата нощ на мястото, където убиха Уайли. Пайпър знаеше къде да ме намери. Ерик? Да? Имаме посетители. Момиче на кон. Момиче... от Итака. Страшно надарена. Затваря си плювалника, Тревор. Спокойно, приятелче. Струва ми се, че и сестра и не е зле. Тревор, тя е само дете. Също като мен, моето момче. Госпожо Скилинг? Да? Трябва да ви уведомя, че договорът с мелницата е прекратен. Искам да говоря с господин Стрикланд. Той не работи вече в администрацията. Предайте си пропуска. Моля. Thanks.
Кочка, махнете това нещо. Рано се връщаш. Прецакаха ме. Вече не работя там. Тръгвам си. Това е. Питър тръгна с камиона на Уайли. Господин Митчел, аз съм Джин Скилинг. Може ли за секунда? Чух, че ще тръгвате. Да. Може ли да закачите караваната ми? Не искам милостиня, ще си платя. Натали каза, че няма проблем. Идва един камион. Защо ли броя камионите? Хайде, още, още. Дай още малко. Хайде, спри. Пайпър е излязла на лов, не мога да я намеря. Не мога. Сега няма време за това. Намери брат си и се качвайте. По-добре аз да карам. Документите, госпожо. Веднага. Номерът е 6528EVVP. Пусни ги. Движете се. Благодаря. Измъкнахме им се. Лорето, стани тук с господин Митчел. Какво има? Какво става? Трябва да се върна. Няма да се бавя. Пази децата ми. Не се бави или ще откача караваната и ще си продължа пътя. Руби ти е дал работата ми. Мислиш, че си тръгваш. Дойдох да видя Руби. Не ти трябва да се показваш тук, Джин Скилинг. Дължиш ми една седмична заплата, Руби. 6 нощи по 2,50 на час. Господа, изпратете госпожа Скилинг. Хайде, отиваме отзад. Базата тук е гостя. Как върви, приятелче? Намерих камион с каравана, това е дебелака. Тръгнал е към спирката. Нещо не съм добре. Искам да говоря с Уебър. Не може, приятелче. Той е затънал до гуши в разговори с пресата. Кажи на Уебър, че нещо става. Аз ще погледна по-отблизо. Недея, Коста. Стой мирен, докато не знаем какво мисли полковника. Това е заповед, Уорм. Предай съобщението ми на Уебър.
Около градината, като мъничко мече. Една стъпка. Две стъпки. Три стъпки. Успокой се. Успокой се, кукло. Какво прави баща ти? Вие го убихте. Убихте го. Какво става, Акоста? Акоста, тук базата, обади се! Обади се, куче сине! Обади се! Обади се! Взели са му оръжието, сър. Сър, изглежда вашето изпълнение на Вагнер е струвало живота на вашия човек. Шуберт, старшина. Пристигна нещо, сър. Той си е направо терорист, сър. Какъв е проблема? Военен. Ще реквизираме вашия камион. Военен ли? Глупости. Не са глупости. Какво става тук? Свали ризата. Намерихме две следи, сър, на жена и на дете. Свали си ризата. Хайде! Ти си крадлива кучка, Джин. Взимам само каквото ми дължиш. Не дължа нито цент. Кайогъл, тат, намерете господин Стрикланд. Натали, намери господин Стрикланд. Побързай, Натали. Ах ти, кучко. Джин, вътре ли? Тя има пистолет. Едно черно кафе, моля. Къде е тази жена? Остави ме на мира. Руби. Руби. Нещо не е вред ли? Нямаме време. Няма да се измъкнеш лесно. Здравата си загазила. Мъжът ти е мъртъв. Остави пистолета, Джин. Да тръгваме. Руби, мила. Алекс, млъквай. Руби, скъпа, къде си?
Руби! Руби! Скъпа! Дайте връзка. Аз съм на спирката. Госпожо Скилинг, това е армията. Армията! Отидете при децата си. Тръгвайте. Тръгвайте. Работиш ли тази вечер? Махай се. Я спри. Войници, хванете тези хора. Всички вън. Войници, изчистете пода. Движи се. Хайде всички, движение. Искаш ли малко, бе, Кобе? Мъквай. Хайде, това е последният цивилен. Ето го, последният цивилен. Мое. Прял съм си пистолета в главата му. Чуваш ли му, Уебър? Това съм аз, Стрикланд. Ако ме застреляш, и той ще умре. Уебър, направи нещо за Бога! Спокойно, момчета. Измъкни ме, Уебър! Не ме карайте да го направя. Няма шанс, приятелче. Защо не се откажеш, докато можеш? Няма къде да отидеш, приятел. Ти уби Уайли, нали? Да. Проклета си! Излизаме, Уебър. Така че бъди добър. Само кажи, полковник. Трябва само да чуя думата и е мъртъв. Трябва ми жив. Готови ли сте? Да тръгваме. Не искам да се спънеш в нещо. Назад, Уорън, дай му място. Трябваше да те гръмна. Имаш ли книжка за това? Затвори вратата, Руби. Аз не съм отговорен, ти съдия ли си? Имам няколко бланки. Това е химикал, това е лист хартия, това е камиона ми. Той ще мине през пропуска, сър. Трябва да го спрете, полковник. Карайте до камиона.
Хевер, няма да убиеш всички. Господи! Помогни ми, Руби! Вземи кормилото! Те идват! Това е моя камион. Лейтенант, сержант Фелес е мъртъв. Господи. Пич Бул, охранявайте мястото. Помогнете ми, моля. Бих казал, че терористът уби заложника, сър. Я пък тая. Неделя. Може да са тръгнали в двете посоки. Внимавайте, те ще минат през вас. Господи Боже! Виж как бута жените! Мърдай! Хайде бе, тъпак! Влизай там! Стройте се! Вие всички станахте свидетели на терористичен акт и ще бъдете задържани за разпит според наредбата за силите за бързо реагиране. Момичето, което работеше в бара, е изчезнало. Намерете я. Това беше кошмара на Уайли. Грамадното насекомо. Ние знаехме, че Пайпер е в беда. Аз исках да отида при нея, но ние бяхме в капан. Какво има, приятелче? Не, честно. Кажи ми. Ние не трябваше да сме тук. Кажи ми. Успокой се. Спри. Те са там. Те убиха сержанта. Тъпокопеле. 10 от тях за един от нас. Тъпокопеле. Терористи. Говедо. Сър? Тъпокопеле. Thank you.
е тя. Ръсницата от бара. Той само правеше алкохол за мен. Той не ставаше за нищо. Моля ви, не ме убивайте. Всичко ще ви кажа. Само ме оставете жива. Вземете я. Да, не я. Не. Не. Да. Да. Тези двете. Не. Не го не. Какво правиш? Те ще ни убият, а ти стоиш. Няма да го направят. Те убиха. Няма да го направят. Внимавай, Ерик, движете се. Един от моите хора е бил убит. Подозирам, че са замесени и жена, и дете. Това е тя. Джин Скилинг. Жената на мъртвия затворник. Видях я миналата нощ. Говореше с Питър. Планираха нещо. Караваната е нейна. Тя работеше в ресторанта, докато Руби ни я изгони. Ставай. Цялото й семейство е извратено. Руби знаеше, че тая кучка не заслужава доверие. Питайте. Мъжът ти е престъпник. Престъпник е. Кучка. Крадец, къде са децата й? Те ви трябва, те го убиха. Не знам къде са децата ми. Питайте я, къде е сина й? Намерихме един.
Полковник, обади се Доджер, намерил е тунел, сър. Мисля, че специалните ти таланти ще имат по-добро приложение тук, господин Пич. Алс Ак може да ви даде оръжие за боя. Ние се снабдяваме с всички продукти, които задоволяват нашите химически мисли. Майната ти, Ал! Хайде, яси ушите, Ал! Но тази жена с медицинска помощ, тя е в тежък шок. Изправяй се, когато говориш с мен. Бих искал да знам за какъв си мислиш. Аз съм редовен данъкоплатец, момче. Ти не си в някоя чужда държава. Трябва да изразяваш малко уважение. Събличи се. Обличай се. Ръцете на тила. Помияр. На края на светлината съм. Намирам се в нещо като стая. Намерих нещо. Пистолета на Коста. Кучката ни излъгала. Ей ти, не мърдай. Спри се. Редник. Хайде си. Седни. Редник. Сър. Насам. Това е прекрасно. Нали помниш какво става, ако не се подчиняваш на заповедите в армията, редник? Наказват ме, сър. Да. Точно така. Сега искам да дойдеш насам и да накажеш
този буклук. Хайде, веднага. Остави оръжието, редник! Остави го! Казах да го ставиш веднага! Чуваш ли? Помощ! Господи Ерик! Хайде, Сайкс! Хайде! Хайде! Ме зяпнала. Хайде, отвори я. Слушам. Оръжието на моя човек, намерихме го, вашия син, мадам. Сър,
Ефрейтор Пич не се чувства добре. За първи път чувам такова нещо. Ефрейтор Сток го отведе зад контейнера на сянка. Част от жените се грижат за него. Ти трепериш, войнико. Какво ти е? А и аз не се чувствам добре, сър. Ефрейторът каза, че може да е някаква местна болест. Само някаква проклета болест ни липсваше. Бул, иди да провериш. Направихте голяма грешка, мадам, че ме взехте за глупак. Обесете я. Те губиха, полковник. Тя има пушка. Мъквай! Затваряй си лъжливата уста. Добре, Пич, стига си се правил. Господи, Пичи, ти никак не си добре. Според точка 13 от наредбата за силите за бързо реагиране, вие ще бъдете екзекутирана. И нека Бог да бъде милостив към душата ви. Не я убивайте, сър. Аз ви излагах. Бях в караваната. Питър уби вашия войник. Видях го. Ние смятахме да оберем ресторанта, аз и той. Питър искаше да убие Стрикланд, защото Стрикланд уби Уайли. Тя казва истината, полковник. Полковник. Мъквай! Мъквай! Залегнете! Дева Марио, майка на милосърдието, благословена си измежду другите жени, заради плода на твоята утроба. Господи! Дева Марио, майко Господна, благослови ни сега и в часа на смъртта ни. Амин. Никой да не мърда! Е, войнико, ето ме. Лягай! Грешка, момче, ти ще легнеш. Залегни! Настана часът на истината. Ние сме еднакви. Борим се, убиваме. Вие убихте. И ще убиете отново. Ако не го направите, те ще са наоколо като вълци, за да изтръгнат сърцата ви.
Някой идва! Продължавам да си мисля за това, което стана тук в Итака. Ние намерихме смелост в сърцата си да се съпротивляваме. Противопоставихме се, както каза Уайли. Сега всичко си дойде на мястото. Понеделник. KK4, радио, планинска гледка. Денят е прекрасен, всичко е ясно. Извинете ме, сър. Чудех се, дали сте виждали нашия полковник този следобед? Не. Сигурен ли сте? Да не грешите? Да. Абсолютно съм сигурен. Къде ли са се дянали? Добре, всички в камиона. Тръгвай. Вземете и това с вас. Пазете се. Хайде, тръгвайте. Довиждане. Довиждане. Довиждане, Чакал. Довиждане. Мислих, че оставаш. Няма да ми дадат. Чао, Пайпър! Чао! Чао! Режисьори Пол Елиот и Хук Кейс Бърни.
Оператор Сали Бонгърс. Гледахте Съпротива, представен от фирма Диана 24. Преводач Добрин Попов. Текста четоха артистите Венета Зюмбюлева, Таня Петрова, Калин Сърменов, Станислав Пищалов. Тон режисьор Добромир Чочов.